Здравейте, приятели! В този видеоурок от ILG Vision ще ви покажем как работи и как да конфигурирате една High-Look IP камера с Smart Hybrid Light технология. До момента технологията присъстваше единствено в коаксиалните модели, но вече я има интегрирана и в IP моделите. Естествено ще конфигурираме камерата през веб браузъра. Имаме отделно видео относно това как да активираме камерата и да стигнем до веб браузър менюто. От тук избираме Configuration или конфигурация. Тук виждаме всички различни настройки, които могат да се направят по камерата. Днес конкретно ще обърнем внимание на настройката за Smart Hybrid Light технологията. За целта влизаме в Image или настройките на картината. Избираме Day and Night Switch и тук се намират всички функции, свързани с нощната подсветка. Можем да регулираме настройки като чувствителността на подсветката, силата на подсветката и можем да активираме допълнителната светлина или Supplement Light. Нас обаче ни интересува режима на подсветката. Както виждаме, има три режима. Единият е инфраред режима, при който картината е черно-бяла. Другият е White Light режима, при който картината нощем си е цветна. А третият е Smart Hybrid Light режима, който е комбинация между двете. Начинът, по който работи този режим, е следният. При ниска осветеност камерата предава в инфраред режим с черно-бяла картина, но в момента, в който се засече движение, тя прехвърля в White Light режим за ясна и цветна картина. И съответно вече когато изчезне движението, камерата се връща отново в инфраред режима. Много е важно да отбележим, че за да работи безпроблемно Smart Hybrid Light режима, трябва задължително да сме активирали и настроили засичането на движение на камерата, тъй като самият режим функционира през засичането на движение. Това беше всичко от нас за днес. Надяваме се да сме били полезни. Абонирайте се за канала, за да не пропускате останалите видеоуроци, които сме ви подготвили. ILG Vision е вносител на професионални системи за видеонаблюдение. Фирмата разполага с квалифициран екип по проектирането, монтажа и поддръжката на системите. А за специалистите в бранша има специално разработена партньорска програма с изключителни условия. За повече инфо може да посетите официалния сайт ilgvision.com.